Градовете като притегателна сила, градовете като предизвикателство и градовете като възможност за нови модели. 200 000 души по света всеки ден ще мигрират към градовете. Това е средната цифра за следващите 3 години, посочена в последния доклад на ООН. 21 век напредва, а с него и понятието устойчивост. Няма как. Тази е спасителната дума, която смесва усилията на архитекти, инженери, политици, банки, творци и неправителствени организации при оформянето на смислено, чисто и по-справедливо бъдеще в градските зони. Получава се многообразна световна картина с различни измерения и в развитите, и в развиващите се страни. Българският съвет за устойчиво развитие търси мястото на страната ни в динамиката на градското развитие. България като част от не особено ефективното минало и като част от европейското съвремие и бъдеще. Градовете ще играят ключова роля в устойчивото развитие. Те са двигателите на европейската икономика. 67% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз се създава в урбанизирани територии. Потенциала на градовете за повишаване на ефективността при използване на енергия и ресурси, както и управлението на отпадъци и транспортни системи, е огромен и устойчивата политика ще доведе до драстично намаляване на разходите по времето на жизнения цикъл. Потенциал, който може да превърне градовете от консуматори в производители, защото сега е обратното. 80% от европейците живеят в урбанизирани територии и консумират непропорционални количества ресурси. Същото население поглъща и 70% от цялата потребявана енергия. Населението негодува и срещу кризата, все по-често и все по-масово. Все по-ясно става, че кризата не е временно явление, което можем да излекуваме с досегашните икономически парадигми. Тя маркира една необратима промяна, към която или ще се адаптираме, или няма да можем да се върнем в полето на растежа. Промяна в мисленето, промяна в отношението към достъпната за всички градска среда, промяна към по-ефективни решения за използване и спестяване на енергия. Формално погледнато, България е отличник в Европейския съюз по отношение на поставената цел до 2020 година за 16% от енергията да идва от зелени източници. Но за момента България остава най-енергоемката икономика в Европейския съюз. Преходът към ефективна нисковъглеродна икономика все още не е направен. За последните 3 десетилетия енергоемкостта в световен мащаб е намаляла с 20%, а един друг отличник в Европейския съюз, Великобритания, е намалила общите си потребности от материали с 1/5 само за последните 8 години. Европейската летва на развитите страни наистина е висока, но си струва като пример при изработването на интегрирани планове за градско развитие у нас. Защото навсякъде живеят хора и повечето от тях трудно възприемат призивите за инвестиции в устойчиво развитие. Информацията. Не преставам да повтарям, че информацията е ключов фактор. Как да изпратим подходящите сигнали, как да съобщим на хората до какво имат достъп, как те да разберат какво получават при влагането на средства в енергийна ефективност или устойчива енергия спрямо цената. От 2 години съм в България и слушам колко много се говори за цените на енергията. Чувам и много оплаквания от скъпата енергия, от повишените тарифи. Но това е и най-добрият начин да се изпрати послание, че намаляването на енергийното потребление може да спести пари на хората. Посланията, разбира се изпращат от доказали се експерти, от добре подготвени специалисти, които могат да направят адекватни оценки и да намерят ефективна връзка между граждани, политици и търговски дружества. За съжаление, добре обучени експерти в тази област липсват в страната ни, констатира Българският съвет за устойчиво развитие. Но това не значи, че не се опитваме да наваксаме. Поне вече сме наясно, че инвестициите в тази посока си струват. Доказателства за това у нас вече има. Намалените сметки при санираните жилища, появата на интелигентни сгради, където стъклото, съвременните материали, автоматизираният контрол и ефикасните решения за достъп на свеж въздух понижават драстично потреблението на енергия. Да не забравяме велоалеите, появата на колонки за зареждане на електромобили и желанието на хората да превръщат всяко свободно пространство, дори и покривното, в градина или в площ за добив на чиста енергия. Устойчиви компоненти, които променят средата и постепенно създават така наречените умни градове.
Ние имаме междинни планове по пътя към 2050. Искаме енергийният сектор да намали поне наполовина вредните си емисии към 2030 година. Същото се отнася и до сградите и домакинствата. Това трябва да се случи, ако искаме да имаме устойчиво общество до 2050. Така ще оставим на нашите деца един по-добър свят, който да живеят.